разбира се, на техните учители. Искам да ги аплодираме. Които абсолютно доброволно се занимават с тях, готвят ги, надъхват ги, вдъхновяват ги и сега съм сигурна, че са не по-малко развълнувани и притеснени от децата, които са на сцената. Искам да благодарим на нашите дългогодишни партньори, които подкрепят състезанието от самото начало. Това е Фондация Америка за България. На посолството на САЩ в София за тяхната дългогодишна подкрепа. На нашите нови приятели от АВО. На Доминос Пица, които са осигурили пица за почивката, ще имате удоволствие да я опитате. На Монтелис за сладките изненади, които са осигурени за всички участници и учителите. И разбира се, на много приятели и колеги, които ни подкрепят с доброволен труд или с дарения през тези години и просто не бихме могли да стигнем до